приятели, с вас е Дана Веда Йордана, вие сте на моят канал за ведическа астрология и йога. Темата на днешното видео е седмичната прогноза в периода от 6 до 12 февруари 2023 година. През тази седмица Меркурий навлиза в Козирог, напуска окончателно Стрелец, там беше известно време и ретрограден. В Козирог ще остане до 27 февруари 2023 година. Препоръчвам ви да прегледате видеото, посветено на този транзит, защото Меркурий е бързо движеща се планета, но пък изключително активна в комуникацията и това е важно, защото без общуване нищо в този свят не може да се случи между хората. През тази седмица Луната преминава през знаците Лъв, Дева и Везни и сегашната прогноза ще основем най-вече върху движението на това светило. Знакът Овен. Началото на седмицата във фокусът на вашето внимание ще бъдат децата, ще мислите за тях, развиват се добре отношенията с тях, просто изглежда трябва да обърнете повече внимание по някакъв въпрос, който е важен за децата. Тези от вас, които са ангажирани в бизнес, вероятно през тази седмица ще могат да стартират някаква нова дейност, нов проект, нещо важно за тях, свързано с много комуникация. Ще имат възможност да общуват с много държавни органи, така че най-малко ще стартира този процес през тази седмица. Все пак тук е намесен и Меркурий, за него споменах в увода на видеото, че трябва да обърнете внимание и на видеото посветено за транзита на Меркурий в Козирог. През първите три дни от седмицата, понеделник, вторник, сряда, ще имате възможност да реализирате много свои идеи, така даже ще се оформят в съзнанието ви нови идеи, вероятно свързани с работа, вероятно с насоченост за това да общувате с повече хора и да развивате бизнеса по отношение на разширение на клиентите, на броя на клиенти, за да може, разбира се, да увеличите възможността и за приходи. Четвъртък и петък са дни, в които най-вероятно ще попаднете в някаква конфликтна ситуация. По-вероятно това да е свързана, тя да е свързана с отношения с ваши колеги. Разбира се, имате достатъчно интелигентност да решите въпроса по възможно най-благ начин. Но взаимното сътрудничество винаги е залог за успех в общата дейност, в общата работа. А следователно, взаимното сътрудничество с колегите ще ви носи, ще увеличи възможността за приходи и изобщо за позитиви в вашия живот. Събота и неделя са дни, в които ще отделите време за вашия партньор. Ще се опитвате, може би, да общувате, да го разбирате по-добре, но някакси този момент в разбирането на неговата личност в момента все още ви обягва. И трябва да помните, че такъв процес ще се развива до края на октомври през 2023 година. Но все пак да позволете на вашата интуиция да даде повече информация, не се опитвайте толкова да го разбирате интелектуално и да изобщо да разбирате, да попадате интелектуално в отношението с вашия партньор. По-скоро то трябва да бъде основано на интуицията, на вашите емоции и на разбирането, че отсреща също има емоции и можете да има някакъв сблъсък между вашите и неговите, но следването на разбирането, че и двамата души са души, ако общувате чрез душата, няма да имате проблеми и ще се разбирате напълно, без да има нужда дори от думи. Четвъртък и петък са дни, в които е добре да помислите за вашето здраве, как може да подобрите изобщо ситуацията на вашето физическо тяло. Във всеки случай погрижете се, помислете за това как може да подредите правилно дневния режим и да се заемете с физически упражнения. Знакът Телец. Първите три дни от седмицата ще задържат особено вниманието ви в дома. Онези от вас, които работят от дома, ще бъдат, разбира се, по-ангажирани по отношение на развитие на дейността си, на работа по някакви проекти, свързани с професионалната реализация. Обърнете сериозно внимание на майка си в тези дни. Вероятно тя ще проявява повече тенденция за власт, за повече израз на его, може би ще иска и ще има някакви претенции, които вие ще трябва да изпълните.
Разбира се, това е вашата майка и не позволявайте да вашето его да попада в сблъсък с нейното. По-добре, ако така сте категорично против нейните схващания, да поднесете вашето мнение с мекота и да не навлизате в някаква конфликтна ситуация. Но така или иначе ще трябва да отделите повече внимание към нея през тези дни. В началото на периода ще трябва да задържите вниманието си към дома. Вероятно ще придобиете някаква вещ, която да носи светлина в къщи. Или пък просто ще направите почистване или подреждане на дома. Четвъртък и петък са дни, в които може да организирате някаква среща, може да е даже с романтична насоченост. Ще общувате по-активно с социалните кръгове, вероятно ще се заинтересувате повече от това, което различни хора публикуват или споделят като информация сред ваши познати, дори в тези интернет пространствата, в различните социални кръгове. Събота и неделя са дни, в които задължително трябва да помислите за подобрение на вашето здраве. Възможно е да се развива някакъв процес в областта на зъбите, но трябва да помните, че ако има такава тенденция, работата по пречистване на тялото няма, не може да приключи само там, защото проявата в областта на зъбите е следствие от така по-голямо количество натрупани токсини по цялото тяло и просто трябва да помислите как да се займете сериозно с пречистване на цялото тяло. Тези от вас, които имат нужда от някакво лечение, ще наблегнат в процеса по това лечение. Тази седмица ще ви даде възможност, ще засили тенденцията за пътувания за тези от вас, които работят по-активно и се движат, а също така ще отвори път и за възможност за много комуникации с консултанти, с експерти, възможно ето е да са свързани и с държавни органи. Вероятно ще имате нужда от някакви такива консултации, в които държавния орган или негов служител може да ви помогне. Ще имате възможност да получите тази информация. Знакът Близнаци. Тази седмица започва с много силна енергия за активна комуникация. Ще общувате с много хора, ще се обадите на много хора, ще се срещнете с близки приятели или свои близки роднини. Може ваши братя, сестри да имат нужда от помощта ви. Но трябва да имате предвид, че една такава среща може да възникне много внезапно, защото просто да получите внезапно обаждане и да трябва да реагирате бързо с някаква подкрепа от ваша страна към тези хора, които са ви се обадили. Четвъртък и петък са дни, в които ще трябва да отделите повече внимание за дома. Ще има нужда да обърнете да насочите повече енергия там, може да направите почистване или просто да останете в къщи и да се отпуснете, да не излизате през деня или вечерта, без значение кога. Разбира се, ако се налага да работите в офис, то по-вероятно вечерите да бъдат свързани с дома и да ги прекарате там. Обърнете внимание на вашата майка, ще трябва да изговорите въпроси, които изискват някакво интелигентно решение и ще може да получите необходимия съвет от нея. Почивните дни ще изискват повече внимание да насочите към вашите деца, много е вероятно да не успеете да ги разберете или да се възникне някакво противоречие поради това, че те така прекалено много време отделят за компютърни игри. Може би това не съвпада с вашето схващане за тяхното развитие и това може да създаде ситуация, в която не ги разбирате, защо те постъпват така. Добре е през тази седмица да обърнете внимание по-сериозно на начина на хранене и не позволявайте да попадате в ситуации, които може да причинят настинка или някакво преохлаждане на тялото, защото има опасност да получите възпаление на нерв, внезапно схващане, най-вече по областта на гръбначния стълб се развиват тези ситуации. Внимавайте, не се напрягайте, не вдигайте тежко, процесът продължава 3 седмици, считайки от вторник нататък.
Знакът Рак. Началото на периода, даже половината от седмицата, ще премине с повече внимание към вашите близки, към вашето семейство. Ще мислите с добро чувство за начина на хранене, ще искате да приготвяте храна и ще имате възможност да се храните приятно с топла храна. Това е по-силна тенденция до сряда. Това не означава, че следващите дни няма да се храните разумно, но изглежда това ще привлече цялото ви внимание в първите дни. Ще трябва да помислите за увеличение на семейните активи, може би някаква така промяна обмислите да се случат, особено свързани особено по отношение на активи, които може да са свързани с наследство, да са получени по наследство. Ще обсъждате, ще мислите за това, ще подреждате съответните детайли. Четвъртък и петък са дни, в които ще се увеличи активността ви по отношение на комуникация. Може да реализирате и пътуване, все пак петък преди почивните дни. Голяма част от вас може би ще заминат някъде, ще отпътуват. Това е процес, който е регулярен и през тази седмица дава добра тенденция да се развие. Ще се срещнете с някакви приятели, може да си поговорите за ваши лични неща. Тези от вас, които ще се наложи да обсъдят някакви въпроси с вашата майка в почивните дни, за съжаление, ще установите, че много трудно я разбирате или даже ви е невъзможно да разберете от какво точно има нужда тя и трудно ще бъде разбирането. По-добре е да замълчите и да се опитате да разберете интуитивно нещата. Но във всеки случай е добре да насочите енергия в посока помощ към нея, защото може да има нужда помощ от вас по въпрос, свързан с нейното здраве. Засилва се тенденцията през тази седмица да общувате активно с много хора. Възможно е това да са ваши клиенти, с личен партньор също така по-активно ще обсъдите въпроси, които изискват интелигентни решения. Бизнесмените може да разпишат така важни договори, които доста време са били отлагани и даже по отношение на тях може да е имало някакъв конфликт, недоразумение. В момента тия пречки отпадат и нещата се движат успешно напред. Знакът Лъв. Първата половина от седмицата ще задържи вниманието ви върху самата ваша личност. Ще бъдете източник на интелигентни решения, ще мислите за това как вие се реализирате като лидер, като човек, който може да даде енергията, която задвижва определен процес, било то в работа или в лични отношения. Ще видите, че може успешно да се справите с каквато и да било сложна задача. Ще имате увереност, че може да постъпвате правилно, ще вярвате в себе си и ще действате. Може да направите подобрение на външния вид, може да отидете да се пострижете или просто да направите нова прическа. Може и да си купите нова лична вещ, която да даде повече, да засили аспекта на блясък на вашата личност. Четвъртък и петък са дни, в които ще се налага да мислите повече за вашето семейство и за увеличение на неговото благосъстояние. Може да решите някакви сложни въпроси или пък просто да постъпите много интелигентно по отношение на тези въпроси. Ще помислите и за начин на хранене, за това как да приложите една добра диета. Защото в същата тази седмица Меркурий навлиза в областта, където ще повлияе на вашето здраве най-вече с добри идеи, интелигентни решения за подобрение на здравето. Ще обсъдите въпроси с знаещи хора, въпроси, които са свързани с вашето здраве. Някои от вас могат да попаднат в някаква конфликтна ситуация с държавен орган, затова е добре да спазвате всички правила за движение на пътя, за да не позволявате подобна ситуация. В почивните дни ще може да направите някакво пътуване, но може би няма да се изпълни, няма да изпитате удовлетворението, което очаквате.
Общуването с близки, приятели, с брати и сестри може да се развие положително само ако те са толкова близки до вас, че се разбирате без думи. В противен случай може да срещнете някой противоречие и да не успеете да разберете напълно от срещния човек. Като цяло седмицата ви дава възможност да решите някои конфликтни ситуации, дори с колеги, изобщо да разчиствате успешно пътя за така, доброто ви развитие в професионален и в личен план. Знакът Дева. Началото на периода е момент, в който една част от вас могат да стартират някакво пътуване на по-далечно разстояние, може даже в чужбина да заминат. Ще има така възможност да похарчите някакви средства, може да се насочите просто да отидете и да си купите каквито и да било вещи, свързани с повече светлина, може да е някакво даже осветително тяло или пък такъв уред за отопление. В дните четвъртък и петък ще трябва да ще искате и ще можете да се проявите по-активно като личност. Ще бъдете личност, която е търсена за да даде интелигентно решение, да даде интелигентна идея. Ще искат да общуват с вас другите хора и вие ще го правите, ще се изразявате много интелигентно, ще споделяте много свои добри решения посредством комуникация и изобщо проявление. Ще изглеждате много интелигентно и ще бъдете търсени като такава личност. В почивните дни задължително трябва да се отнесете с повече внимание към начина на хранене. Може да има тенденция за привличане от вредна храна, може да даже и с насока поемане на алкохол, но трябва да помните, че яденето на месо и алкохол абсолютно не е благоприятно според ведическата астрология и то води само към неблагоприятни последици, защото дори в момента да не виждате пряката връзка между тези действия и следващите негативна реакция на лоша карма, вие с тези действия създавате условия за действане на такъв процес и вероятно в някакъв момент може да получите неблагоприятна реакция, недобри последици. Затова е по-добре събота и неделя да помислите за въздържане от такива храни и вещества, а напротив да се насочите към ограничаване на храненето и даже може към някакъв пост. Добре е да се погрижите в тези два дни за куче, което е в така по-неблагоприятно положение. Не става дума за обгрижено животно, а напротив за тези бездомните и е добре да го нахраните с прясно мляко и хляб. Седмицата ще ви даде много силна енергия да решите каквито и да било въпроси, свързани с бизнес, с комуникация. Ще мислите за това как да привлечете повече клиенти. Не само ще мислите, напротив, ще действате и чрез правилната, надеждната комуникация ще може да ги привлечете, така че в бъдеще те да станат източник на приходи за вас. Тези от вас, които биха искали да организират някаква романтична среща, да, очаквате да бъде романтична, но е възможно да протече по-сухо, по-служебно и с много разговори на тема, на практични теми или просто на интелектуални тематики. Знакът Везни. Периодът започва с доста силна подкрепа за вас по отношение на възможността да се срещате с много хора в началото на периода. Ще участвате в някакво събитие, може даже да сте по-ангажирани от публика, но дори да сте публика, ще действате така активно, ще изразявате някакво мнение по-активно. Голяма част от вас могат да получат приход през тази седмица. Ако сте служители, това може да е регулярното месечно възнаграждение, но може дори и някакъв бонус или друг тип приход, който може да го така отчетете като някакво повишение. Бизнесмените определено ще мислят за начина по който да разширят социалния кръг и активно ще участват в това, защото техните контакти, техните социални кръгове
са или и клиенти, или поне са гаранция за увеличаване на клиентите. Четвъртък и петък са дни, в които, разбира се, логично, след като сте получили приход, може да помислите и за някой разход и да направите някаква покупка, но ще имате възможност да я направите по много интелигентен начин. Ще вземете добро решение и ще купите нещо, което е необходимо. Много е вероятно да е вещ, която е свързана с комуникацията в дома. Може да е компютър, рутер или някаква друга такава, друго такова устройство. Може и да е устройство, свързано с повече осветление в дома. Последните дни от седмицата, почивните дни специално, задължително трябва да обърнете внимание на вашата личност и на физическото ви тяло, изобщо на цялото ви същество. Помислете и за здравето, и за външния вид, и за начина, по който се реализирате. Няма абсолютно никаква нужда да губите, да имате ниско самочувствие, да падате духом. Напротив, в момента кето минава на асцендента ви, това е процес, който е по-дълъг, но краят на октомври ще промени окончателно нещата. Затова не се поддавайте в тези два дни да мислите, че не взимате правилни решения. Напротив, изключително е важно да помислите и да използвате този транзит, за да изчистите, направите пречистване на тяло, да помислите за това как да планирате нещата, за да действате в дългосрочно бъдеще, по-активно в бъдеще, след като този транзит мине. Пак казвам, това, че кето в момента е на асцендента, не означава, че трябва да стоите пасивни или да мислите, че нищо правилно не може да решите. Напротив, просто трябва да разберете, че има такава тенденция за неблагоприятна енергия по отношение на това, на самочувствието, на здравето. Вземете необходимите мерки и всичко ще бъде наред. Знакът Скорпион. Понеделник, вторник и сряда са дни, в които много активно ще действате по отношение на бизнес, на кариера, изобщо по отношение на професионалното ви развитие. Четвъртък и петък ви дават възможност да се срещнете с много хора. Може това да са ваши клиенти, по този начин да повишите приходите си. Някои от вас ще получат приходи, може да е за така месечно възнаграждение, ако сте служители, или просто контакт с клиент, който ви носи приход или съответно получаване на прихода. Почивните дни са момент, в който ще искате да се оттеглите от шума на града, на обществото и изобщо да останете някъде сами. Някои от вас могат да отидат сред природата, но трябва да внимавате, защото може нещата да се развиват по начин, по който не очаквате. Най-слаба степен може просто да не получите този ефект, който сте очаквали на приятни преживявания, а може и да се развиват ситуации, които не сте предвидели. Затова внимавайте с шофиране, внимавайте ако ходите в сред природата, планина. Все пак студено време, не подхождайте обмислено и така не подценявайте зимната обстановка. Трябва да бъдете по-внимателни, за да не си причините някакво страдание на тялото. Седмицата задвижва един процес на изключително активна комуникация. Разбира се, за голяма част от вас това ще бъде свързано с професионалната дейност, но ще общувате много активно и с близки приятели, с братя, сестри, с близки роднини. Ще навлизате в период, в който ще правите много активни пътувания, ще искате, ще уреждате срещи, които са така по срещи, свързани с повече общуване, с повече говорене. Ще общувате много и по телефон. Доста активен период се очертава пред вас. Добре е да прегледате и прогнозата за транзита на Меркурий в Козирог. Първите три дни от седмицата са свързани с възможност да осъществите някаква комуникация, свързана с експертно мнение, с консултация. Може вие да сте личността, която прави такива консултации, да реализирате важни срещи, да направите така по-пълна програма и да проявите, да покажете способностите и знанията и с тях да помогнете на човекът, който търси консултация.
Тези от вас обаче, които са от другата страна, имат нужда от съветник по някакви важни въпроси, ще могат да реализират една такава дейност. Възможно е това да е разговор с служител от държавни органи и насоката да бъде възможността да повишите приходи и изобщо да увеличите благосъстоянието си. Възможно е да е свързано и с някаква инвестиция тази консултация. Средата на всъщност четвъртък и петък са дни, в които естествено след един такъв процес се засилва енергията по отношение на работата, пряко на дейността в офиса, по отношение на някакъв проект, изобщо на професионалната ви реализация ще бъде по-активна през четвъртък и петък. Почивните дни са период, в който вероятно ще трябва да отидете на някакво събитие обществено или пък свързано с по-вече хора, събрани на едно място, но вие няма да имате това желание и няма да ви се иска да се срещате с тия хора, защото част от тях може да са хора, които въобще не разбирате или пък са пристрастени към някакви вещества и това на вас не ви носи абсолютно никакво удовлетворение и даже може да изпитате някое неприятно чувство. Бъдете внимателни по отношение на мислите си за вашите приходи. Вероятно сте в процес, в който периода е по-дълъг, може би от една година насам, усещате някакво спадане в приходите или просто липсата на контрол от ваша страна върху тях. Но пък в момента навлизате в период, в който ще мислите по отношение на това как да увеличите благосъстоянието си и разбира се съответно приходите и ще може да вземете интелигентни решения, ще мислите правилно, ще действате правилно за в бъдеще, но все пак трябва да помните, че една такава тенденция за спад на приходите има до края на октомври тази година. Козирог. Понеделник, вторник и сряда са дни, в които най-вероятно ще се интересувате от знание, което е свързано с езотерика, с астрология включително, с някаква тайна информация, която другите хора просто нямат достъп до нея. Обърнете внимание на начина на хранене, бъдете внимателни, погрижете се за храносмилателната система, изобщо опитайте се да се усетите, да усетите тялото в тази негова част и помислете как може да подобрите ситуацията, независимо на коя възраст сте, защото знаете, ако храносмилателната система не работи добре, оттам после започват да следват много болести, защото се трупат токсини и след това се чудят хората откъде идва цялата сложна ситуация в здравето. Така че помислете за начините, по които можете да подобрите и храненето си и изобщо цялото обслужване на тялото по начин, който да дава добро здраве и възможност за духовно развитие. Четвъртък и петък са дни, в които една част от вас ще заминат за почивните дни някъде, там докъдето пътуват, това може да е регулярно пътуване, а друга част могат да се отправят на по-далечно пътуване, пак по повод почивните дни. Събота и неделя са дни, в които няма изобщо да искате да се сещате за работа и да мислите, а за тези от вас, на които им се налага, това ще се прави с неудоволствие и с голямо нежелание, но факти, някои от вас могат да попаднат в ситуация, в която се налага да се свърши нещо, или пък така поне вниманието им да бъде ангажирано с работен процес, с професия. Но всичко е период, всичко отминава. Засилва се тенденцията да станете още по-комуникативни. Меркурий навлиза на вашия асцендент. Ще бъдете много общителни следващите 3 седмици. Много активни, много интелигентни. Ще се очаровате и вие от вашия ум. Ще може да решавате сложни задачи. Тези от вас, които са в образованието, ще се проявят много активно, много интелигентно. Ще така направят добро впечатление. Ако сте ангажирани с бизнес, определено ще намерите изключително интелигентни решения на каквито и да било сложни въпроси. Но като цяло тази седмица е свързана с много активна комуникация,
ще говорите с много хора, ще се срещате с различни хора, ще обсъждате различни въпроси и тези хора ще търсят от вас такава интелигентна помощ. Знакът Водолей. Първите три дни от седмицата ще дадат повече енергия да насочите внимание към среща с различни хора, може да са ваши клиенти. Ще обърнете повече внимание на вашия партньор, ще обсъждате някои неща, ще общувате по-активно, ще мислите за него, ще му помагате с идеи, които може да са полезни за него. Бизнесмените определено могат да организират доста срещи в понеделник, вторник и сряда със свои клиенти, със свои партньори. Възможно е да разпишат и интересен договор, който може така да се развива в по-дългосрочен план. Дните четвъртки и петък са дни, в които може да очаквате някакви внезапни ситуации, без да ги планирате. Нещата да се развиват по друг начин, въпреки че вие планирате определен път, определено развитие. Не се внимавайте как се храните, даже е по-добре да се въздържате, да ограничите храненето в тези дни, за да не си причините в най-слабата форма подуване на корема от газове. Почивните дни са момент, в който ще искате да отпътувате някъде, но може да срещнете някаква пречка или пък да не изпитате удоволствието, което очаквате. Някои от вас ще се насочат към пътуване, което правят регулярно и просто отново трябва да отидат там. Възможно е то да е свързано с по-далечно разстояние. Разбира се, това е една субективна преценка за някои. Разстоянието може да е кратко, за други далечно. Засилва се тенденцията да правите повече разходи през тази седмица. Процесът ще продължи до 27 февруари. Все пак погледнете и прогнозата за транзита на Меркурий в Козирог. Но така има добра възможност да реализирате различни пътувания, които да помагат пък за развитие на бизнеса. Една част от вас ще започнат много активно да комуникират, да общуват с чужбина. Вероятно по-активна, така повече усилия ще се влагат по отношение на някаква сделка, която сега е задействана в връзка с внос-износ, общуване с чужбина. Периодът е положителен, ще се изисква много работа, много комуникация и с колеги от чужбина, и с колеги от тук, където работите. Но по повод чужбина ще се реализирате добре, ще се проявите активно и резултатът ще бъде положителен. Знакът Риби. Въпреки че началото на седмицата може да ви постави в ситуация на някакви притеснения, някакви ситуации, конфликтни с колеги или с роднини, или защо в ситуация на някакъв спор, засилва се получавате много силна подкрепа по отношение на това да увеличите приходите си, да намерите, да привлечете много клиенти, които могат да се разбират с вас и да разбират реално продукта, който предлагате или пък съответната услуга и с така удовлетворение да участват в този процес и разбира се за вас те да бъдат източник на приходи. Ще може да разширите общуването през тази седмица с много хора, може да участвате в различни събития, които са обществени, да отидете на кино, на театър или на някакво друго събиране, където е свързано с интелигентни решения, може да е някакъв семинар или подобно такава дейност. Тези усилия, които сте вложили доста сериозно по отношение на стартиране на някакъв проект последните 2 месеца, сега ще започнат да дадат положителни резултати в насока на увеличение на приходите. Четвъртък и петък са дни, в които ще реализирате конкретна среща, било то с клиент или пък с някакъв партньор, може да е инвеститор или просто бизнес партньор. Но дори да не сте бизнесмени, ще трябва да участвате в някаква среща, която се случва на живо и ще трябва да обсъдите някакъв важен въпрос с тази личност, която организирате срещата. Събота и неделя, почивните дни, обаче трябва да бъдете по-внимателни, защото наистина
се засилва тенденцията да се случва нещо непредвидено, но не в насока приятна изненада, напротив, по-скоро неприятна. Във всеки случай трябва да се въздържате задължително от поемане на упойващи вещества, даже и от прекалено много пушене на цигари или на каквото там друго се ползва. Това ще бъде много неблагоприятно за вас и резултатът няма да бъде добър. Избягвайте храната, която включва месо, ще даде негативен ефект също. Може дори да получите усещане за неприятно усещане в областта на стомаха, изобщо на храносмилането, на цялата храносмилателна система. Погрижете се и за зъбите. Изключително добра хигиена се изисква в тези почивни дни. Използвайте така, направете обстановката около вас добре ароматизирана. От една страна вие може да сложите хубав аромат по себе си, парфюм или нещо друго, а от друга страна да ароматизирате помещението, в което сте, вашия дом. Но в никакъв случай не използвайте аромат, в който има спирт или някакъв алкохол. Обичайно всички масови парфюми са точно такива. И затова в езотерична насока те не дават положителен резултат, защото добрият аромат се обесилва като енергийна субстанция от алкохола, който привлича негативна енергия в езотеричен план.